Съм яла. И аз кебабчето. Пак, защото мигна. Ама аз снимам клипче. Пъти развива. Иде развива штангата, ще прибием някъде. Това си иска да науби. Тук ми беше по-лесно. Ама стигни я после. Ще сега стегната. Стегната е. Ти само се напъна лекичко. И е стегната. Стегна девет. Дай ще те да извърна. Само да, дай. Пето.